Привет, любители на красивите и приятно ухаещи растения. Ето тук до мен са двете изключително високи. Ако разпъна леторастите, стигат на височина 1,50 м от земята, че и повече. Леторастите на луницерата, или те нареченият още орлов нокет. Правейки първото клипче, което беше малко с по-обяснителен характер, ви споменах, че съм взела и поръчала още 3 броя луницери, които съм ги поръчала през интернет от сайта goldenplants.bg. Това е една фирма Max Plant LD, която има офис в София и 10 декара площ в близост до Павликени разсадник, от който всъщност е изпратена тази пратка. Това, което мога да споделя е, поръчвала съм и друг път от тази фирма. За сега съм доволна от поръчките и от пратките, но просто вижте разликата в височината на растенията каква е. Нали, вие ще си прецените вас кое ви устройва. Това, например, един брой от тези растения струва 8,99, докато един брой от тези другите 18,99. Нямам идея точно колко са възрастни тези растения, но в сайта пише, че ако поръчате 3, както аз поръчах, ще ви направят 6% отстъпка. Тоест би трябвало сумата, която трябваше да заплатя, да възлиза на 25 лева 35 стотинки. А в сайта им, като направиш поръчката, ти изпращат имейл, в него пишеше, че дължа 26 лева 97 стотинки, което не е това, което пишеше като отстъпка. Отделно се калкулира и куриерската услуга. Ето тук виждам 6,52 куриерската такса. Та общо за трите дадох 32,52. Вече доколко съм направила добра покупка, не мога да преценя, но пък мога да ги отворя и да ви покажа. Добре са опаковани, за сметка на всичко останало. Изключително прецизно са превързани. Има много тиксо в основата, за да може да ги съхранят. Това винаги ми е правило впечатление. Добрата опаковка на растенията, които ми изпращат от този разсадник. Добре се грижат да пристигнат. За съжаление обаче, така като ги отварям, забелязвам, че са изключително наранени листата на растенията. Не става въпрос просто за увяхнали листа. Искрено се надявам това нещо да се поправи, като ги засадя. Не са никак големи контейнерчетата, в които са ги сложили. Ами това са ръсковете, да си закупите растения, които са по-евтини. Виждате, че са и скъсени. Вероятно с цел по-лесно трансплантиране. Ще ви покажа живот и здраве, като се разраснат и обхванат мрежата. Как се е получило. Сега се захващам с засаждането, а пък вие си прецените. Ако не сте изгледали другото клипче, в което обяснявам как се отглеждат тези хубави растения и какви са ползите от тях, можете да го погледнете. Хубав ден от мен!